Настъплението на имунотерапията е сериозно и това е едно от най-върховните постижения, но освен CAR-Т клетките, в момента в онкохематологията и онкологията се говори за много други имунотерапевтични подходи. Доктор Тонев от Националната хематологична болница ще представи гледната точка на клинициста в тази насока. Първо искам да благодаря на организаторите за възможността да представя виждането на Националната болница по хематология за настъплението на имунотерапията в хематологията и гледната точка на клинициста. Развитието на туморния процес е събитие, което се, проявата на туморни клетки е събитие, което се случва ежедневно и постоянно в човешкото тяло. Но за да се развие туморен процес, те трябва да избягнат от контрола на имунната система. Това става или ако върху тях, наличните върху тях антигени не могат да се разпознаят от имунната система, или ако сигналите в тази имунна система са потиснати. Трансплантацията на костен мозък, въведена още през 60-те години на 20 век, е основен подход на лечение на онкохематологичните заболявания. И човекът, който я въвежда и получил Нобелова награда за това, Едуард Доналд Томас, казва, че трансплантацията на костен мозък е да изгориш хамбара, за да убиеш мишките. Всъщност, трябва ли да изгорим хамбара, за да изгоним мишките? Още през 81-а година се установява, че основен механизъм за терапевтичния успех, освен високите дози химиотерапия и облъчването целотелесното на пациента, за успех при алогенната трансплантация има значение реакцията на присадката срещу тумора. Наличието на такава реакция увеличава вероятността за ремисия и за обща преживяемост значително при пациентите, претърпели алогенна трансплантация. В основата на тази реакция стоят Т-лимфоцитите, за чието функции основни приноси имат Жак Милър, който открива функцията на тимусната жлеза, и Тиери Бун, който открива, че Т-клетките в карциномно болни разпознават тумор-асоциирани антигени, които е доказано, че отхвърлят трансплантирани тумори при експериментални животни. Как можем да насочим Т-лимфоцитите към туморните клетки? Едното е да променим тяхната Т-клетъчната реактивност от толеранс към имунореактивност, като променяме сигналите в имунния синапс с така наречените чекпоинт инхибитори. Друго е промяна на антигенната специфичност на Т-клетъчния рецептор чрез конструиране на химерични антигенни рецептори, което беше предмет на предишната презентация. И третия вариант е използването на антитела, които опосредстват взаимодействието на Т-клетките чрез техния антигенен рецептор и тумор-асоциираните антигени или така наречените биспецифични Т-клетъчни engager-и, BiTEs. В туморното ложе микросредата е имуносупресивна, секретират се значително количество цитокини, които имат потискащ ефект върху Т-клетките. За да се активира Т-клетъчен имунен отговор, освен наличието на антигена върху туморната клетка, който се разпознава от Т-клетката, е необходимо да има костимулаторен сигнал. Същевременно в туморната среда има значително количество инхибиращи сигнали, които в съвременната терапия на онкохематологичните заболявания са цели, като първите и най-популярните в момента са PD-1 и CTLA, пътищата, които повлияват пътя на апоптоза на Т-клетките. Анти-PD-1 антителата, които са навлезли в клиничната практика, са човешкото моноклонално антитяло ниволумаб и хуманизирания пембролизумаб, засягащи PD-1 пътя.
първоначално са навлезли в терапията на солидни тумори при метастатичен меланом, а от 2016 година ниволумаб и от 2017 пембролизумаб навлизат и в терапията на болестта на Ходжкин, съпътствайки и лечението с трансплантация на хемопоетични стволови клетки. Друг начин да се повлияе Т-клетъчния имунен отговор е използването на антитела, които посредстват взаимодействието на Т-клетъчния антигенен рецептор и тумор-асоциираните антигени. BiTEs са фузионни протеини, които са съставени от два едноверижни вариабилни фрагмента на различни антитела, свързани с единична пептидна верига. Единият фрагмент се свързва с те клетките посредством CD3, докато другият се свързва с специфичния за туморните клетки антиген. Антитяло, което е навлезло в терапията при рефрактерни и рецидивирали остри лимфобластни левкемии, е блинатумумаб. Друг подход за въздействие върху Т-клетъчния отговор е генният трансфер, който за пръв път Розенберг демонстрира трансфектиращи тумор-инфилтриращи лимфоцити. На базата на това са разработени и химеричните антигенни рецептори, за които стана въпрос в предишната презентация. Накратко ще припомня. Химеричният антигенен рецептор се състои от извънклетъчен фрагмент, който е част от единична вариабилна верига от моноклонално антитяло. Той е свързан с трансмембранен домен на Т-клетъчния рецептор, най-често зета верига. В зависимост от това в коя генерация са, първа, втора, трета или четвърта, допълнително в конструкта са включени и костимулиращи молекули, като във втора генерация тя е една, а в трета генерация са две, което повлиява цитотоксичността, способността за пролиферация инвиво на Т-клетките, цитокиновото освобождаване и персистенцията инвиво продължително време след инфузията. И четвъртото поколение Т-клетки, които допълнително имат способността да секретират индуциращи цитокини, с което допълнително се активират невинните имунни клетки, намиращи се в реципиента. По този начин може да се повлияе процеса на имунно избягване антигенно от насочените към специфичен антиген Т-клетки. Големият успех, който въвежда в клиничната практика Т-клетките, е одобрението от FDA през август 2017 година за лечение на Т-клетъчна на остра лимфобластна левкемия с ТКАР клетки. За съжаление, терапията на този етап все още е скъпа, въпреки че видяхте в предишната презентация, че чрез навлизането на все повече центрове и академичните ТКАР клетки, тази цена може да бъде намалена. За процеса на получаване на ТКАР клетките също стана въпрос. След левка фереза се селектират лимфоцитите, които се трансфектират с съответния вирусен вектор, след което се размножават, замразяват и след подготвяща терапия, химио- и имунотерапия, се вливат на реципиента. Основен проблем, както при биспецифичните Т-клетъчни енгейджери и при ТКАР клетките, е така наречения цитокин релиз синдром или синдром на цитокиновата буря, който може да засегне по-голямата част от органите в човешкото тяло. При използването на BiTEs и BiTEs са биспецифични антитела, ангажиращи NK клетките. Синдрома на цитокиновата буря може да бъде прекъснат чрез спиране на вливането на тези антитела.
Предклинични опити предполагат, че този подход може да бъде приложен и използван и при CAR-T клетъчната терапия. Като за целта се създава така наречения уникар, химеричен Т-клетъчен рецептор, който е насочен към епитоп, прикрепен към едноверижно антитяло, което пък от своя страна разпознава туморния антиген. Наличието на това едноверижно антитяло или отсъствието му служи като механизъм за включване и отключване на ТК-реакцията и съответно като възможност да се избегне така наречената цитокинова буря или тя да бъде прекъсната в определен момент. CAR-T клетки, освен за основните индикации, които в момента са остра лимфобластна левкемия и дифузен бедроклетъчен лимфом, навлизат все повече в терапията на остра миелоидна левкемия, миелодиспластичен синдром. В двата случая проблема е потискането на хемополезата и често при тези пациенти се налага след тази терапия алогенна трансплантация. При лечението на множествения миелом се експериментират CAR-T клетки с множество антигенни цели, тъй като ефективността на този етап не е достатъчно задоволителна при подбиране на различни рецептори. Други антитела, които участват в терапията на онкохематологичните заболявания с дългосрочна давност в употребата в терапията, като ритуксимаб е анти-CD20 моноклонално антитяло, което от дълги години е част от терапията на дифузния бедроклетъчен лимфом, фоликуларния лимфом, хроничната лимфоцитна левкемия, като то все по-често се измества от по-новия си аналог обинотузумаб, който има по-силен директен цитотоксичен ефект и повече активира макрофаг зависимата, антитяло зависимата ендоцитоза. Други антитела, които се ползват като монотерапия или в комбинация с химиотерапия, са даратумумаб, който е моноклонално човешко антитяло срещу CD38 антиген, което се ползва при лечение на множествения миелом, както се използват и антитела, конюгати, едното от които е брентоксимаб ведотин, насочено към CD30 рецептора на клетките при болестта на Ходжкин, комбинирано с антримикротубулното средство монометил ауристатин. Свързването на това антитяло води до апоптоза. И антитела конюгати, като гемтозумаб озогамицин, които свързвайки се с клетката, също предизвикват апоптоза и са част от лечението на пациенти с остра миелоидна левкемия. В заключение, имунотерапията при хематологичните заболявания би трябвало да е комплексна в комбинации с химиотерапията и с въвеждане в различни етапи или синхронно на чекпоинт инхибитори, те клетки, за да се избегне феномена на имунно избягване, който се наблюдава в туморния процес. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, доктор Тонев. Някакви въпроси? Доктор Милев. Благодаря ви. Вие споменахте за чекпоинт инхибиторите и тяхното противотуморно действие. Но действието на чекпоинт инхибиторите по принцип е неспецифично. Те влияят и на автоимунитета, и на алергичните реакции, и на имунното възпаление. Смятате ли, че ако няма по-тежки автоимуни, по-чести автоимунни реакции, по-тежки алергични реакции, имунното възпаление не е чак толкова изразено, това хвърля сянка и върху тяхното противотуморно действие? За съжаление, при имунотерапията на онкохематологичните заболявания,
както е започнало още от алогенната трансплантация и в момента и с тези нови технологии, ТКАР клетките и биспецифичните антитела, както и чекпоинт инхибиторите, се търси баланс, по който водим нашите пациенти между имунореактивността, алоимунна реактивност и автоимунна реактивност и риска от рецидив на заболяването. Това, което се наблюдава е, че колкото по-тежки реакции на присадката срещу приемателя се наблюдават при дадени пациенти, толкова по-малък е риска за техния рецидив, особено при една остра левкемия. Така че проблема е да се намери финния баланс между единия и другия процес и стремежа на тези различни подходи е да намали тази диспропорция по посока на оцеляване на пациента. Благодаря ви.